Намираме се в Изгрев, в нас, в моят квартал. Сега живея с майка ми, с сестра ми, с детето на сестра ми. Оправяме се някакси. Израснал съм в едно село близо до Румъния, на 1 километър от Румъния, на границата. Съм само Дунава ни разделя, при баба ми, при дядо ми. С нашите никога не съм живял. С майка ми почти не съм се виждал. След това почина баща ми, като бях на 11 години и ме изпратиха в пансион в Пловдив. Баща ми се прибираше много рядко, не го виждах почти, защото много се напиваше. Аз тогава съм бил сигурно 7-8 годишен. И си спомням, когато се прибра последния път, защото замина в София, забърка се там с някакви негови работи, братле. Не знам какво е правил, само спомням, че имаше пари. Ама тогава не съм осъзнал майна за работите деца. Знаеш, като си малък, не мога да мислиш за това. И още повече, докато ти трябва да се развиваш този период, нали знаеш едно малко дете как... Ако не го подемеш още докато е малко да му кажеш това. И като няма кой ти кажа тия работи, ти трябва сам да си ги разбереш. Имал съм гадни моменти, между другото, много там. Ма съм имал и много хуй. В пансиона, да. Сега ще ти разкажа. Плачковци беше. Намира се до Трявна и аз не знам къде точно. И това беше първи път, като отидох от село. 3-ти клас съм бил. Разбираш ли? И влизам вътре на 3 етажа сграда, никой не познаваш, много странно. И още първия ден носят 2 камиона, мисля, че бяха въглища такива. И ни караха да ги пренасяме. Докато не пренесеш всичките въглища, няма ядене. И това за първи ден, знаеш как ти идва. В 11 човека спиш в една стая, имаше много луди. Имаше и готини хора. После излезнах от пансиона и вече бях станал много различен човек. Откакто се много изтръпнал. Много такъв не чувстваш. Все едно съм някакъв несъществуваш. Мислиш, че хората не ме забелязват. Гипсиран бях много като малък. Много се сдухвах. Сега не съм гипсиран чак толкова. Сега ми е по-добре. Ама всичко се променя много бързо, майна. Нямаш време ни да страдаш, ни да се любоваш, нищо нямаш време да правиш. Мислиш, че имаш време, ама всичко е някаква супер гадна заблуда. В началото нищо не правих. Обикаляне, пиене, пушене. Вече знаеш, че си свободен, мислиш, че ще направиш някакви велики работи. Нали знаеш, като завършиш училище си мислиш, че всичко ще бъде наред вече. Само, че тогава почваш да се сблъскваш наистина с нещата, братле. И виж, че не е така, както си го мислил. Почваш да правиш глупости. И после, естествено, както се случи с всеки един средностатистически българин от средна класа, се продрусваш. Да. Продрусваш се мощно, зверски. Виждаш как хора около тебе умират, защото тук така стоят нещата, братле. Тук хероина е над всичко. Аз съм пробвал и аз. Мисля, не съм си удрял помпи, ама съм пробвал. Още като си малък, ти не знаеш какво се случва с теб. И ако доживееш до някакви години, примерно 25, вече си е сериозна възраст. Защото майна, тук малко хора оцеляват, брат ми. Тук е пълно с наркомани и с бокуци. И всичките сме едно и също, ма пък и с много близки хора, дето са ти супер на сърце. Здрасти. От квартала съм си, брат. Да. Не свириме, снимаме си сега. Заредяваме се. Ай! Даже помня, като ходихме по тези детските дискотеки, ако са свирени 3 пъти, иначе става бой. Представи си за каква бързина става. Виж 3 пъти. Едно след друго. Беше ни много хубаво. Обаче много е гадно да ходиш на погребение на приятел. Да ти е близък, особено такъв. Въпреки, че и това минава след време, мана. Абе не знам. Вече, брат ми, не знам дали ма боли, дали съм аз, дали не съм. И честно, знаеш какво? Все ми е та. Това сигурно е най-лошото, мана. Защото наистина ми е та. Изобщо не ме бе. От свръхдоза. И не е само един. Прякора Макина ми е дошъл от, не знам дали знаете, има едни големи камиони, макове.
И оттам, братле, заради големината, защото са много големи камиони и както виждате, аз съм много голям. И оттам ме тръгна, мисъл, прякора. Къде се намираме? Това е моето работно място, братле. Автомивката, на която бачкам аз. Тук съм по цял ден, всеки ден. Събота, неделя, мисъл, почивам си когато си искам, работя си когато си искам. Нали знаеш, в старите къщи или хора, дето ходиш на гости, примерно библиотеки наредени. И повечето от мои приятели, да не кажа почти всички, не са прочели нито една книга оттам. Което на мен, примерно, ми е разбираемо. Аз на село има една библиотека, баща ми много четеше книги. Предполагам, че от това ми е дошло нещо. Не знам. Не съм сигурен. Сега чета една много добра на Богомил Рейнов. Е книгата. Тя е разделена в две части. Те са някакви поредици, ама всяка една е различна. Сега се казва Господин Никой. Какво друго? Тери Прачет много съм се зарибил да чета. Сега чета една опаричване. Много странна книга. А той е много странен. Момичето стоеше на брега и гадаличкаше пастървите. Човешко, твърде човешко. Много странна книга. Много е странна, не можах да прочета. Много е тежка и не можах да прочета цялата. Не е само за слабостта, защото има за отношения, за жени, за приятели, за отношения към бременни жени, отношения към приятелки. Човешко ли? Сега в момента, като се замисля, това е единственото изречение, което най-много съм запомнил и най-много ми помага до сега, че наистина е по-добре да не мислиш за нищо, отколкото да мислиш за нещо, за което не си готов да мислиш. Щом не те е боляло и по улиците не си спал, когато е валяло гладен някъде е лежал, щом очакваш своята изгубена половинка в мрака, пусни си тогава подкрепата на дебелака, отказваш се от мене заради приказката хорска, целият ти театър е слаба игра актьорска, позионска физиономия без капка плам в очите, отвътре черна изгнила сган с една мисъл парите, черното сърце усещам станало е лукаво, мазното лице изглежда бледо някак вяло, същия човек дали пред мен стои не зная. Важното е, че не ме боли, не тързая. Събирах себе си самотен, не заспивах потен. Достигах състояние, в стенание безработен. Откраднах облаците от дъждовете в небосвода. Скри се в гробниците сам далеч от народа. Презирах и мразех, храних, мачках и убивах. В локвите газех, бранех това, от което загивах. Портите на малките гърчета прокървяха, като скъсана огърлица мъките се разпиляха. Ангел небесен, очите мъртви отвори, беше богато, словесен, припомни ми, че съм бундори. Зарових мъртвата и плът трофея закачих. Далече там в тъмното накрая забравих. Хип-хопа, братле, не мога да му дам точно определение. Аз го чувствам нещо като нещо мое. Разбираш? Нещо, дето аз си го правя. Не е за начин на лечение. Още спомня си като малък как си писах някакви смешни текстове. Пеехме си ги пред блока. С една тарамбука си тропахме. И оттам много се зарибих. Оттам започнах да си търся хора, дето се занимават с това. Страхува се от наказанието, в начинанието, изгрането и колебанието замества знанието. Колко си живял не важи, защото по високите етажи рими падат баш като паважи. Така че стига положението, мажен в удълбудно състояние, темата се разяснява. Трудно разсъждаваш ли, системата се разрушава. Мисъл неприятна атакува подсъзнанието, душата не е обятна, не е избежно, следва предсказанието. Сега хода много често до София, вече сме в много... Смея да кажа, че сме приятели, братле. Записваме си музика и се чувстваме страхотно. Помага ни да се отпусне. Поне аз така го чувствам, така много хубаво, когато има хора, дето споделят лудостите ти. Сеш се, влизат в твоите филми.
става, бе, дебел, да нали по това? Супер май, ходим да записвам. Айде. Има вълнение преди да съм записал, братле. Винаги си мисля как ще ми се получат нещата. Това не е, защото не съм сигурен пилно в себе си, защото всеки път е различно и всеки път идвам по различни начини. Как се чувстваш докато записваш? Докато записвам съм в еуфория. И може би малко притеснение. Искам да стигна това състояние на отпускането, братле. Разбираш ли? Мисля, че лека по лека почва да се получава майна. Мислите ми в пътя си самотен да споделям, с душа спокойна не отрова да отделям. Между заспали индивиди, пирамиди от флуиди, квартал кафяв пред заводите за керамиди. Ето тук, братле, сега го връщаш от тук да го застъпа. Разяденото минало в живота мой предишен, мъките разсейвам с книги от 10 годишен. Изцелението против прозрението семейно, виждането от изкуството да бъде идейно. Потенциала, който губиш, ако не се потрудиш, далече от дома си по тротуари да се будиш. Силата на мозъка избухва от напрежение, нямаш собствен път без търсене на снижение. Обвинението към всички, които те разплакват, колко некадърен си натякват и прецакват. От обидите заякват всички твои решения, болките на близките ти стават изпарения. Дава ми супер много сила, братле. Мисля, че това е най-голямата сила. Това също не мога да се обясни. Но рапа наистина много променя. Той надъхва хората. Нямам абсолютно никаква представа. Даже не си представям как бих могъл да живея без това нещо. Мислите ми в пътя си самотен да споделям, с душа спокойна не отрова да отделям. Между заспали индивиди, пирамиди от флуиди, квартал кафяв пред заводите за керамиди. Разяденото минало в живота ми предишен, мъките разсейвам с книги от 10 годишен. Изцелението против презрението семейно, виждането от изкуството да бъде идейно. Потенциала, който губиш, ако не се потрудиш, далече от дома си по тротуари да се будиш. Силата на мозъка избухва от напрежение, нямаш собствен път без търсенето на снижение. Обвинението към всички, които те разплакват, колко некадърен си натякват и пред